Ние, повярвалите в Господ Исус, трябва да търсим и да се стремим да разбираме духовното значение на думите Господни. Защото сам Господ каза: думите, които съм ви говорил, дух са и живот са. Имат духовно значение, защото Бог е дух. И сам Господ казва: и това е вечният живот, да познаят Тебе, единния Бог и Исуса Христа, който Ти си изпратил. Вечният живот е да познаем Бог. Ние трябва да се научим да разбираме духовният смисъл на Словото Му. Не просто да го четем и научаваме наизуст, но да разбираме смисълът на думите Му. Това става само с Божията мъдрост. Бог е скрил Словото Си от хората и разбирането става и разбирането Той дава само чрез Неговата мъдрост. За да се получи от Божията мъдрост, която Бог дава щедро и ни учи да я искаме от Него, получаването на тази мъдрост става, когато се плати цена. Тя влиза там, където са смирените. Смирените пред Бог са тези, които живеят откритото им досега от Божието Слово. Там този дъжд, тази мъдрост, която Бог дава щедро, се стича долу в низините и се събира и дава разбиране на смирените, които сега разбират Божието Слово повече. Те са живяли вече откритото им досега. Сега имат по-голямо разбиране. Те са в Божият път, понеже Божията мъдрост идва само в Божият път. След като Господ казва: аз съм пътят, истината и живота, пътят Христов е там и само там, където става познаването на Бог, което става отново само с Божията мъдрост. Сега този, който се е смирил, получава повече от Божията мъдрост. На него му се открива повече от Словото. Той познава повече от Бог. Сега, когато той живее откритото му досега, Исус в него израства повече. Той е смирен и Бог ще му даде повече. И така, ние трябва да бъдем духовни и да търсим духовното разбиране на Божието Слово. Божието намерение, Божият план, който сега Исус върши в духовен смисъл в църквата си, духовно с църквата си, Той го откри в Стария Завет, като показа като театър, като спектакъл, цялото си намерение, целият план да се види видимо. И Соломон поиска от Бог да му даде мъдрост. Той не поиска повече злато, той не поиска повече от нищо друго от света, а поиска повече от мъдростта от Бог, с която да може да познава Бог повече. И Бог му даде всичко повече. Той го обогати с злато повече от всеки друг цар. На какво е преобраз за нас, духовните, това земно злато? Не трябва ли да е преобраз на духовното злато, което Бог дава в пазвата ни, в сърцата ни, откровенията, с които ние го познаваме повече? Златото, с което ние трябва да се обогатяваме и да не бъдем, както Господ предупреждава в книгата Откровение за мнозина, които мислят, че са богати, а всъщност са бедни. И Господ ги съветва да се купят, т.е. да платят цена, да се купят от Неговото злато, да получат от Неговата мъдрост, за да могат да познават Бог повече и да вършат делата на светиите, защото това е тяхното злато, съкровище на небето. Познанието за Бог те кара да станеш саможертва, да принасяш добрия плод, не просто да даваш десятъци или 20%, или някой може би по-щедри с 30%, а да станеш само жертва. Да загубиш живота си за Исус и благовестието, като го даваш за братята си и сестрите си, придобивайки и вършики това, което Бог ти е дал да можеш да вършиш,
и сега с това, което си придобил, да го даваш. И така, излиза, че мъдростта е най-ценното нещо. За нея се плаща цена. Тя е само в Божият път. Ние трябва да се обогатяваме с нея, понеже чрез Божията мъдрост ние ще познаваме повече Бог, ще живеем повече от Неговото Слово, ще ставаме повече като Него. Исус ще израства в нас. И къде води този път? Той води в живота. Защото Исус, когато израства в нас, чрез нас Той влиза в небето. Точно така. Не човека сам по себе си, а новият духовен човек, първородният между много братя, а и ние сме новородени, казва Словото, Той чрез нас, Господ Исус, влиза в небето. На тези, на които Отец е избрал да ни им даде време тук на тази земя. За такива, когато Бог е избрал за такъв, да няма време на тая земя и го е срещнал в последното време на неговото време на тази земя, земния му живот, за такива Той е приготвил, казва Словото, нова земя, където е мястото, където Исус ще израсне в този повярвал и тогава Исус чрез него, новият духовен човек, влиза в небето. И така, мъдростта е най-важното, което ние трябва да искаме. Когато човек започне да я получава, веднага му идва на сърце и на ум, че му е нужна повече мъдрост. И колкото повече мъдрост човек получава, толкова по-малко той се счита за мъдър. Понеже Бог е безкрайно голям. Словото казва, че в Него ние се движим, съществуваме и живеем. Но живота е не само ние да сме в Бог, но и Той в нас. Да се роди в нас и да живее живота си чрез нас. Най-важното нещо е Божията мъдрост, която е само в Божият път. Исус е пътят, истината и живота. В този път се опознава истината. Но за да бъде човек в пътя Христов, той трябва да плати цена. Като се отрече от себе си, от личното аз, и който го е сторил, в последствие той оставя всичко. И не само материални съкровища, като къщи, ниви или каквото да е там, но също той оставя и своите земни планове, мечти, копнежи, страстите на плътта. Той оставя всичко това, към което се е стремил. Сега е новороден и е като бебе. Исус израства в него и според призванието и дарбите, които му е дал преди предназначението, преди създанието на света, той ще го води в предназначението му за Божието царство. Какво да придобива? За да го дава за братята. Понеже всеки в този път се учи да бъде принос за Бог, т.е. да принася добрият плод, т.е. да дава живота си, да губи живота си за Исус и благовестието. Как? Като дава живота си за братята си. Защо? Защото никой няма по-голяма любов от тази, щото да даде. Това е любовта, както Исус даде себе си за нас. Никой няма по-голяма любов от тази, щото да даде живота си за братята си. Всичко това става в Божият път. Плаща се цена с оставяне на всичко. А който не може, нека иска, защото Бог иска и за него всичко е възможно. Това, което за човека е невъзможно и може би едвам и си го помисляш или го произнасяш. И не може да оставиш, може би, това, което ти си наследил или придобил за целия си живот. Но сега разбираш, че нищо всъщност не струва. Цялата земя сама по себе си и всичко, което е в нея, всъщност няма стойност. Точно така. Единственото, което остава и е важно, е вечният живот. И заради него се оставя всичко. За да се ходи в пътя Христов, да се опознава истината, да се опознава Бог. И той в този път, чрез повярвалия, израства и влиза в живота. Това е. Който не може да остави
своето съкровище, да остави стария си живот, да остави старото. Нека иска, защото Бог иска и може да го освободи. Това, което за хората е невъзможно, за Бог е възможно. Защото за Господ всичко е възможно. Същия двостър меч, който освобождава от хазарт, наркотици, цигари, алкохол и каквото и да е, същия този двостър меч съсича и всяка верига, с което сърцето е привързано към земното съкровище. Бог те иска свободен и твоето съкровище, награда да бъде на небето. Съкровището на човека е това, за което той живее, да остави най-ценното му. Ако ти не можеш, иска от Бог. Ще те освободи и ще се намериш, че можеш. Защото Той ще съсече тази окова, която те държи за земята. Може би си получил голямо съкровище, може би си придобил твърде много инвестиции. Стойността няма значение. Милиони, милиарди, нищо не означава. Никога са нямали стойност, нито някога ще имат. Всичко е една суета спрямо вечния живот. И 1000 години човек да живее на земята, както Адам живя 950, е нищо, просто миг в сравнение с вечността. Така че няма никаква стойност. Дори ухолно или луксозно, с всичко, което те е на душа да получаваш на тази земя, е нищо. Не е за споменаване. Е миг в сравнение с вечните векове, в сравнение с вечният живот, който имаме в Господ Исус. Затова и Той казва, и целият свят човек да придобие. Какво го ползва, ако той загуби душата си? Няма никакво значение. И 10 000 по 10 000 години човек да може да живее някакси на земята, с всичко, което може да предложи, е пак нищо. Е пак миг. 10 000 или 10 години няма разлика в сравнение с вечността. И така, ако търговия в света съществува като понятие и означава и включва убеждение да се извърши размяна, остави се нещо, което не е толкова ценно спрямо друго, което е по-ценно за теб. А ако в света Бог е дал търговия да съществува като понятие, е защото е най-важна духовната търговия, която всеки трябва да бъде убеден и да стори. Що е тя? Да остави света и всичко, което княза на този свят предлага чрез неговия свят, за да влезе в Господния път, който води в живота. Това е търговията, която всеки трябва да се остави, да бъде убеден да я стори. И който не може да остави от старото съкровища или привички или каквото и да бъде, нека иска от Бог да го освободи, понеже Господ те иска да бъде свободен. Това, което за теб е невъзможно, за Него е възможно. Може би ти нямаш сила дори да произнесеш думи, да бъдеш освободен и да раздадеш съкровище. И това може би си го помислиш. Може би скърцаш зъби. Дори може би и се дразниш, като слушаш това слово. Това, което за теб е невъзможно, за Бог е възможно. Поискай, ще се видиш свободен поради Божията вярност и ще можеш да го оставиш. Това, което ти не можеш сега, след като поискаш от Господ, ще можеш. Ще бъдеш свободен. Защо? За да следваш Господ Исус в Неговия му път. Защо? Защото ти обича. Цената е платена. Но ти трябва да платиш тази цена. Спасението се изработва с страх и трепет. Ти трябва да се отречеш от себе си и така то се показва с оставянето ти на всичко, за да бъдеш в Господния път, който води в живота. Нищо няма по-голямо от вечния живот. Наказанието за греха е смърт, вечни векове, т.е. без край, никой никога, на който не му е простено, няма да може да изплати за греховете си. Сега е момента за спасение и за влизане в Господния път. За хващане на вечния живот, към който сме призвани. Хвани се, казва Словото, за вечния живот, на който си призван. Човек трябва да остави всичко. Това е най-голямата търговия. И за който е трудно, не е лесно.
И най-трудното нещо е да се следва Господ. Най-трудното нещо е да се следва Господ, понеже човек разпъва себе си, плътта, за да израства там Христос. Според както и апостол Павел каза, сега вече не аз живея, но Христос живее в мен. И така, нека искаме, защото Бог иска и ни обича. Повече от вечния живот нищо няма. Най-важното нещо е мъдростта. И тя те пази. Когато я получаваш, ти си платил цена. Ти си оставил всичко. Ти си живял Божието Слово. Всичко, от което имаш сега, е Божията мъдрост. За света, може би си глупак и си загубил времето. Еми те са света. А за Бог, ти богатееш с Неговото злато, с Неговата мъдрост и тя е най-важното. Също и Божията мъдрост те пази, защото ти, за да я получиш, си платил цена. Разпънал си част от себе си. Тази част е превзета от Святия Дух. И сега ти няма да оставиш своето призвание, нито пътя, в който ходиш, за да се върнеш назад, защото ти си го получил с цена платена. Да, ние ходим в този път поради Божията благодат. Ние сме спасени по благодат. Но спасението ни се изработва със страх и трепет, защото е път и се изразява в излизане от света и влизане в небесното царство. Бог да ви благослови. Исус ви обича, обичам ви и аз.